Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването «Вяра и общество». Може би на фона на това, което се случва в държавата, на все по-малко от вас вие до вярата и до духовността. Само че не знам дали си даваме сметка, че ако ние бяхме общество, което се е изградило върху духовните ценности, върху християнската вяра, мерзавщини като тази, която се случва в момента, едва ли щяха да бъдат толкова чести. Да не говорим, че докато всичко това, цялото това злободневие, което ни залива и продължава да се случва, докато него го има, ние продължаваме да губим и ценности, и духовност. И може би най-красноречивия израз на тази загуба е състоянието на някои от най-знаковите български храмове. Състоянието на стенописите на катедралния храм Св. Александър Невски е отчайващо, а храма все още няма нотариален акт. До година ще се навършат 90 години от неговото освещаване, а този най-важен за България православен храм няма документ за собственост. За това ще си говорим след малко с моите събеседници. Преди това обаче вижте как църковните настоятели на храма в Златна Панега, църковни настоятели, които, както разбрахме, ходили на църква от Великден на Великден, съсипаха стенописи, които са рисувани преди 1944 година. Наши зрители ни изпратиха тази снимка, разтревожени, че стенописите на храма, незнайно защо тези стенописи не са обявени дори за паметник на културата с местно значение, тези стенописи се скриват под гипсокартон. Вижте какво видя нашия екип. До няколко дни Златна Панега ще остане само с една действаща обществена сграда – кметството. Културният дом или това, което е останало от него, ще бъде изравнено с земята. На този фон наскоро е спечелен проект за ремонта на местния храм Възнесение Господне. Финансирането идва по линия на Европейската програма за развитие на селските райони с посредничеството на Земеделското министерство. Общата стойност на проекта е 250 000 лева. Но тук добре. Само че стенописите на 70-годишния храм, вместо да бъдат реставрирани, се заличават по една необичайна за храмовото строителство технология. Върху свещените образи се кове гипсокартон, а след това върху него ще има нова зография. Стенописи нови ще бъдат. Да, нови ще бъдат. Старите защо ги махнахте? Старите не знам, така са предпочели. Така ги искат и... Сега шпаковчиците наскоро свършиха тук, където шпаковката и се чака стенописите да дойдат, да започват да се рисуват вече на тази част. Всичко започва през 2010 година, когато настоятелството на храма взима решение за сключване на договор с консултантската фирма, която да изготви инвестиционен проект за ремонта на църквата. Тази фирма предлага стенописите да бъдат покрити с гипсокартон. Това явно не прави впечатление на всички, които подписват проекта, т.е. членовете на същото църковно настоятелство, общинската администрация на Ябланица, към която се числи и Златна Панега, както и Камерата на инженерите в инвестиционното проектиране. 3 години по-късно стенописите в църквата на Златна Панега вече не се виждат. От старата зография оцеляват единствено изображенията в олтара. По проект те също трябвало да бъдат покрити с гипсокартон. За сега това все още не се случва, тъй като около ремонта на храма се вдигна шум. Оказа се, че се заличават не само стенописите, но и паметта на Златна Панега. Особено възмутен е един от бившите членове на църковното настоятелство. Съпруга ми е ходил и каза, че всички стенописи са заличени. Всичките бяха дарения от отделни семейства и хора, и иконите, и всичко, което беше в черквата. И сега какво става? Аз съм възмутена от тая работа. Защо живописите са изчезнали? Нали ви казвам, и с това хората, които бяха дарители там, как ще се почувстват техните наследници, не знам. Всяко дето недоволство. Ако речеш, защо няма някакви икони тук, някой вземал някаква икона там, защо са закрили тези старите стенописи, не трябвало да се закриват. Ами, така са решили, тук има на 10 на 15 км едно отче има, нали, идват да наблюдава как се вършат това, където дейностите, дали тук. И какво каза отчето за стенописите? Ами, ще бъдат такива, дето нови ще бъдат.
Свещеникът, който обгрижва православните в Златна Панега, се намира в Ябланица. Там обаче не успяхме да открием отец Павлин Якимов. Оказа се извън града. Свързваме се по телефона. Настоятелството беше значение в проекта от края на миналата година при гласуването на бюджета. Настоятелството в кабинета на кмета и заедно с него този проект беше обсъден, беше говорен. Значи това да си отговарят, аз не искам да се мешам в техните истории, нека да си отговарят хората, които са на това. Кмета на Златна Панега отказа коментар и ни пренасочи към църковните настоятели. Те обаче се оказаха неоткриваеми. Единственият, с когото можахме да се срещнем, беше твърде неинформиран за проекта. За настоятелството не се разправя. Вие как смятате, трябва ли да ги има стенописите или не трябва? Как да ги няма, като трябва да ги има? Какво да ви кажа сега? И как си обяснявате сега, че ги махнаха? Не знам дали са махнат тези хора. Как да ви кажа? Аз бях там, казвам ви, няма стенописи, има само в ултара, други няма. Не знам нищо. И защо тогава седите в настоятелството? И се какво? Моля нещо без да ти да отида сами и да викаш, ама какво ще правите, що ще правите. И да бъде с някакви проекти, не мога ви кажа кой го приема там от църквата, какво е, нищо повече. Би трябвало да посещават, които са в настоятелството, поне те. А те посещават ли? Ми от Великден на Великден. Така че, значи не са вярващи, даже не са за настоятелство, даже аз така съм им казала, викам им, не сте за тука. Щом не идвате, значи ще не вярвате. Възложител на проекта е църковното настоятелство при храм Вознесение Господне Златна Панега, в качеството и на председателя на църквата, отец Павлин Якимов и Ловченската митрополия. Значи целият проект, цялото това осъществяване става с съгласието, с съдействието, с одобрението на Ловченска митрополия. Ловченският митрополит Гавриил обаче научи от нашия екип как протича ремонта на храма в Златна Панега и остана неприятно изненадан, че стенописите са покрити с гипсокартон. Обеща да провери случая и в скоро време да посети селото. Строителният предприемач Иван Иванов напомни, че облепването на стените с гипсокартон е съгласно проекта и обясни, че това е било най-доброто решение заради трагичното състояние на старите стенописи. Обеща да ни го докаже с снимки, направени преди началото на ремонта, но след съвет с адвокати отказа да го направи. Тези, които виждате, са ни предоставени от обезпокоени зрители. Ние като специалисти на самото место констатирахме, че стените са в недобро състояние. Стените не са в добро състояние, напукани с това е една строителна гъба, която е. Това е една влага, която е. И нали, на много голям процент са били разрушени тези стенописи. Тоест, вие нямате против това, че... те не са унищожени, но не се виждат. Тоест, те като тя ги няма, реално. Този ремонт, аз го намирам за правилен. Нали, като изпълнител, като строител, от морална гледна точка. Като Държавен фонд земеделие ние бяхме на една среща, казаха, че като се приключи този етап, може да се кандидатства във втория етап за възстановяване и изписване на нови стенописи. Бившият църковен настоятел Румяна Иванова намеква, че става дума за финансови мачинации. Това е и причината тя да напусне църковното настоятелство преди 4 години. От Велико Търново аз извиках тогава Стоян Недев, който е иконописец, да опресни някои от иконите и каза, че са в състояние да бъдат опреснени. И ни искаше около 4000 лева, че черквата ни не е малка, тя е доста голяма. Около 4000 лева, за да ги възстанови, но нямахме пари, просто не разполагахме. В крайна сметка се оказва, че 250 000, който ще бъде похарчен за реставрацията на църквата в Златна Панега, и изобщо не включва зографисването на нови стенописи. Наша консултация с водещи специалисти в бранша показва, че за такава сума могат да бъдат реставрирани с класическа технология 3 църкви като тази.
А реставратори твърдят, че описаният проект е част от система, наложена от няколко години. Целта е да се пренасочат средства към строителните фирми, заобикаляйки специалистите. Дали в крайна сметка, след като чалгата и далаверата опустошиха масовата култура, преминаха през политиката, най-сетне не се настаняват удобно и в храма.